ще видите, ще бъде яко. Но какво се случва на снимачната площадка, следващите минути ще видите само Бог Кълчандерло. Бояне, здравей! Намираме се май пред твоята хубава къща. Абсолютно, да. Харесва ли ми? Определено ли какво става? Обявяваш едно, две, три парчета. Кариера, това, това и ето гледай какво става. Къщичка Бояне. Ти казвам, не бизнес е така, правиш един хит и след това живееш от такива палати. Да. Това ли реши точно тук да си заснемеш видеоклипа, за да покажеш стана всички това яка къща имаш? Ами, често казано да. Просто реших, че е крайно време хората да разберат къде живее с видео. Утре не, какво ще стане тук в Бояна пред вратата? Боян, Боян, Боян! Супер. Той сега се случва. Сигурно към ме трябва да кажа някакъв проблем. И малко повече за видеото с нас. Има ли много горещи сцени? Чух нещо за тройка. Не, това тройката може би е някаква мечта на нас да се случи в видеото. В същото време ще става въпрос така, за един любовен триъгълник, но накрая ще се разбере, че всъщност това е само фантазия и някакви страхове на КНАС. Значи КНАС и ти спорите за Мария? Не, всъщност КНАС си мисли, че аз имам връзка с неговата приятелка, всъщност накрая излиза така, че той има любовница. Вау! Това ми е така стават нещата. Да. Пасвате ли си, тъй като си малко по-различен стил, според мен, поне? Пасваме си брилянтно, много добре. И в студиото и на сцената, просто според мен песента се получи много добре и като инструментал, и това, което записахме, и Мирон Геш направи супер яки неща. И нас излизи супер яки неща, трябваше само да отиде да избея двата гласа, всичко беше окей. Ето, за да ти хареса и да почнем да се видим от поп-изпълнител в един яко R&B така. Със сигурност, да, то се оказа, че с R&B музика хората си купуват такива къщи. С малко отворен гараж да погледнем на колите вътре. Да, ари се да, 100%. Да, абсолютно. Всеки R&B музика трябва да има по едно Ferrari следващото. Вижте, как на тях между другото така ще научи тия така, нали? Определено идеално. За съжаление, още не съм отворил барбекю, за иначе ще я да поканя на барбекю. Ще стане съвсем много рафовско сега. Сега е добре, сега ще един процес на снимки. Друго лято, какво ще правиш? Лятото предимно ще правим страшно много концерти, не само аз, а всички артисти на лейбъла, защото продукцията горе-долу приключва с видеото на КНАС и на Криса записваме в момента втори сингъл и с това ще приключи работата ни преди старта на лятото, иначе много концерти, участия, предимно музика на живо. И на есен с песен? С нова песен. Абсолютно, не съм всички с нови песни. Добре, всичко добро ти желая и до скоро. До скоро, благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Вижте се как няма да дадам такава къща, сега ще се разходим какво става. Заповядайте. Толкова време без да разбереме, че и не ти помене. И няма как.
вече ходя преди ню. Вече няма да ме кричиш, не съм тук. Игра другата и не съм тук. Здравей, намираме се тук на въздух, Бояна. Така, една хубава къща. Защо? Къде защо? Добре, ще тук. Снимки. Така, много се радвам, че снимаш видеоклип. Разкажи ми малко повече за парчето, за видеото, въобще как се стигна до тук. Така, парчето е първото парче от моят бум, първият сингъл. Той е с Боян, пише с точки. Демо, какво да кажа друго, парчето е, как може да се казва, с по-случено. Доста много музикално. Беше предизвикателство за мен да направя този проект. Интересното е, че така има реално в началото, когато беше правено демо това парче, и ми беше истинска история. Впоследствие се промени, защото ми хръщата. Парата на да си изключва звука на телефона. Звука. И така, но всъщност парчето се получи много добре. Мене ми харесва. Избрахме го за сингъл и сега го снимаме. Мисля, че стане много готин клип. Секси ли ще бъде клип? Кето продъкшн. И да, но я защо сме вътре. Ще стане хубаво. Добре, ние те бяхме на Ловеч Фест, така доста се харесват хората. Как въобще продължаваш този стил? Да, Ловеч е този стил. Има само един стил. Ние работим само в него. Това, което правим, е същото, просто по-смилаемо за повече хора. Реално. То е много бихнато да измислено много добре, просто да направя качествено. И това е защото всички хора, които са вътре, парчето получим от Дино Кетчев. Също се остая, но музиката е Дино Кетчев. Отделно Бояр, който е много добър клип. Да, това е смисъл. Караш ли в България хората слушат ли повече R&B, рап, хип-хоп, слушат ли повече? Да, харесва се много. Ще много такова затихва на този стил, пък все пак може като си не добра или хората трябва да слушаме. Трябва, да, и трябва да има различни неща и да са качествени. Това, което видяхте в Ловеч, е това, което правим на есенцията. Реално хората да се запознаят и с това. За вас ви харесвам, предполагам. Видяло са DVD, Бобо, ваш човек. Вие как го отразихте доста, как се казва? Отразихме го добре, го смъщаваме го слухте. Да, правим музика и те се случват нещата. Важно е да има музика, да правим записи. Важно да се развивате, планулаш ли да направиш нещо с някой световно известен музикант? То на все стана нещо като мода това. Ей, ако се случи, ще се трябва да стане натурално. Реално не бих си плащал за нещо такова. Бих работил да стигне за там. И само по този начин. Само от гледна точка, за да е по-хубаво. Да е по-хубаво. Обумът и какви други парчета ще има и има? Реално гост апиренс ще има от DVD, Бобо, Боян. Така други неща, други не мога да съобща. Сега някой се изненада. Какво още? Рано да се говори за един завършен албум в този момент. Аз съм така съм видял горе-долу как ще е, но те се променят времето в парчетата, излизат нови. И има време, докато той стане тук. Пожелаваме ти успех, само напред. Вярвам, че вие ще станете супер. Чао.